И да, тук що изпуснах риба. И здравейте, потребители на български риболов. Ето този първи епизод. И в момента съм в руска риболка 2.4 версия. И съм хванал така доста рибки, тук не ми пише разряда, не знам защо. Аз съм първи разряд. Надявам се да се чувам по-силно, тук съм си нагласил. Ето тъй. Кълве. Сега ще видите. Изпуснахме. Значи да започнем с ето това тук отстрани. Тук това е базата. Ето това тук е риболовният магазин. На руски се пише, има и българска версия. Ароматизатори, тук аксесуари, такива разни наживки, кукички, макара, блесни, въдици, колине, всякакви такива. Цъкате два пъти, тук ще излезе едно, колко пари и го купувате. И да, тук това е за храна магазина, алкохол е такива. И аз съм на хляб прежимно ям. Тук това е да си продадете рибата, след малко ще се продам. Значи това тук е риболовни лицензии. Тук това е да ходите в други държави, е такива, ето тук е да всякъде има. И с цялото такова има и за други държави. Тук това е да си продадете неща или да купите, които някои рибари ги пускат на по-така ефтини цени. Тук това е да си купите джипове и разни такива. Да, всяка такива тук за други държави, ето Урал, Хопер, Черно море. Тук това ще го купа. И тук имаме купа турнирите, това не ви интересува още. Скоро ще ви кажа. И ето тук има нещо като кафене. Има някакъв 30 разряд, аз съм първи. Тук това е риболовни нещо като клуб, някакви риболовни експерт. 20. Ето тук това необходим разряд. Да, това е да влезе в някой клуб, това не знам кое ще. Това не знам на кое точно. Не, тук на база, не. Мислех, че да си мина друга. Смених си базата. Пак ще трябва да се оправям. Да, сега ще се оправя пак. Чакайте, какво беше? Ето това беше. Кой не ми достига? Чакайте. Не, стана водоема. Покаме тук това е да вземете кредити назаем. Аз съм взел от 500. Тъй като съм това разряд. Тук вече тук разряди, има виждате всякакви. Топ 15 риболовци. Тук това са за интернет, не за вас. И нека идем един хляб. Тук ето трябва да си плата заема скоро, който съм взел. Тук това са ми настройките. Пауза за съхраняване, настройки, обща игра и такива всякакви, които паднат. И това е за базата още взето. Така изглежда. Ето тук. Ето или от тук. Или от ето тук и ходите. Значи да отиваме на някоя база, на някое място, напълно ето това. И като цъкнете ето тук, това са и въдиците. Тук виждате, че имате такива. Имам гасеница, но не ми кълве на гасеница. И цъкате така адапти върху това. И с левия бутон хвърляте напред си плувката на 0 см. Тази ще я направя на 13. Можете да си купите и още една въдица. То може там преди колко си. И ето вече сме фърлили две. Иначе ви са ми и двете. Това е за
примамка или захаранка, но нямам нищо от те. Чакайте съжна. Не само гасеница и червик имаме. Тук това са на вашите данни карта, тук виждате лицензите, моите данни и тук карта на водоема и база. Общо взето това е, знаете, че е храната. Това е за рибата и сега да ви покажа какви риби. Тук някакви шаранчета или са крокодили са съм фанал. Тук 2 на 304 грама, другата е 194, 175 омага. Ето такава риба съм фанал, нещо като костурче си отвезем. 322, още едно 112, още едно 91. Тук някаква риба съм фанал 139, такава 176, такава 140, 91, 124, 402, каракуда. Да, това е каракуда. Най-добрата, която до сега съм фащал, най-тежката. Не знам какво направих. Или... Да, аз хвърлих, но сега ще да ги продам. Ето тук се продава, както ви казах. Продая риба. Ще видим на... Ето това горе за по-ефтино, ако имате по-хубави риби. Ето къде давайте долу. Чакайте. Не, няма. Редки видове няма. Значи... 25 руби. И нека да дадем 1 кг, 24 руби. Добре. Добре, всъщност е добре, вече виждате, че нямаме никаква риба у нас. Ще дойдем тук. Този период ще се помъча да е по-малък, тъй като, как да го кажа, други епизоди обещавам, че пак ще наловя така повече риба. Скоро очаквайте и един риболовен филм или клипче, или не знам каквото ще е, но ще бъде на ето хвърли. Значи задържате Space, G и H ги цъкате така и може да фанете риба. Тук ми кълве. Да, днеска имам рожден ден. Ето е така. Ето риба. До сега не знам какво ще става такава риба. И не знам каква е. Да, другия път ще събера вече повече пари, за да е по-интересно, нали? Ще взема повече неща. Така ще си по-ве, ще си поиграя доста. Да мога другия път да имам над вече 1000 лева. В момента съм взела заем, трябва да върна 500 лева на заем. Просто аз имам 550 лева. Това кова нищо не е. Еми... Его моят разряд, първи разряд. Скоро се надявам да кача. И да, хора, това ще този епизод, съм да колко време стана... Всъщност не, той е мъничък още. Еми да, ще ви поговоря още малко глупости. Че кълве... Изпуснахме рибата. Да му се не види. Това го мраза. Да. Мраза го. Какво да ви кажа? Мраза го това. Това го мраза. Доста риби бях фанал, само една имаме. Вече ви... Да стига до 1 кг тази риба, не е много голяма. В смисъл, в момента това тегло, което съм ми го фанал, е нормално. Щом максимум 1 кг да стане. Е така за някакъв звук, като почне кълве. Напърво можете да си влезете в интернет и да си гледате, като издаде този звук, бързо скате. Да, малко съм си го такова, сега ще го дам по-надолу. Е така. Да, то спада ми кълве, какво да ви кажа.
така вижда, че горе няма да виждате толкова, но долу мисля, че ще видите малко повече. И да, ще позирам този клип да фана нещо. И хора, това ще от мене, тъй като трябва да ставам. И просто става тъмно, то вънка в момента е вечер, 9:30. В играта пише, че е 10:30. Не ви внимателите. Да, мисля това да е за този епизод. Казах ви там за играта, другия път направо ще го направя там 20 на минути някъде, може би. Ще си потвърдя профила, тъй като го направих вчера канала. И това беше от мен и ай чао!